Хайс Парк Рейнджърс направи първата си загуба в битката за Варна, след като отстъпи с 4-1 от отбора на Брейзърс. Дълго време резултата беше 0-0, докато Сашо не откри резултата, а малко по-късно Стефан Личев изравни. В крайна сметка 2 гола на Боги Чернев и още един на Сашо оформиха крайното 4-1. В другата среща от група Ж Спарк Варна загуби втората си среща в груповата фаза с 4-10 от отбора на Организиран хаос. Ивайло Боев блесна 4-те си попадения за отбора победител. Сърцатият отбор на Варна Майка изгуби втората си среща в битката за Варна, след като стъпи с 6-4 от Белопровод Юг. Това беше може би най-оспорения матч за деня. Матчът бе изпълнен с множество обрати. Здравко Тодоров откри за Юга, но Боян Симеонов и Мъро направиха пълен обрат. След това обаче отбора на Варна Майка остана с човек по-малко заради контузия на един от футболистите си и загуби с 6-4. В другата среща от тази група да Футбол Хаус надигра с 4-8 отбора на Дръзки. Фулмак си осигури място на осмини финалите, след като показа невероятна игра и във втория си матч в турнира. Футболисти в синьо-червено надиграха с 1-6 коравия отбор на ФК Ацтека. В другата среща от групата ФК Кимбо Минчев показа коренно преобразяване от последния си матч и надигра с 10-2 Фурия. Матчът бе един от най-грубите до момента, но това не попречи на футболистите от отбора победител да покажат красива игра. В късните матчове от третия ден на битката за Варна отбора на ФК Младост регистрира първите си 3 точки в турнира. Футболистите от ФК Делфините отстъпиха с 10-7 от момчетата от Младост в най-резултатния матч за деня. Най-резултатен за отбора на Младост бе Сашо Ангелов със своите 4 попадения. В другата среща от групата Драконите продължиха да играят силно и надиграха с 10-5 отбора на Волтрон. Голмайстор на Драконите от първата среща Тодор този път се отличи само с едно попадение в края на срещата.